консумирате в офиса и което не е сити. За десерт може да хапнете една ябълка или един портокал. Подробно описаната рецепта. Август, месец на отпуските, но и месец на отстъпките от матраци ТЕД. Разпускайте и почивайте върху нов матрак Сан Ремо Д или антистрес. Сега с 15% по-добра цена. Изберете двулицев матрак Лиосел с подарък рамка или еднолицев комбино с подарък спален комплект. Ваканционни цени от всичко за всички. Отстъпки и подаръци от матраци ТЕД. Матраци ТЕД, защото са удобни. Ей, спечелих колело! Спечелих 20 лева! Ей, спечелих!